Professor Dr. Rostislav Yovchev. When I talk about him, I feel full of respect and gratitude. It was a great pleasure for me to be part of his piano class in National Academy of Music, Professor Pancho Vodigerov. I will never forget his generosity, his professionalism, big talent, and enormous mind. His passion in music and his endless love to all around him. I am sure that he will be very happy and very proud to hear this concert, so we will play with all our hearts. Actually, this is our message to him. Thank you for everything that you've done for all of us, your beloved students. Добър вечер и от мен, скъпи приятели на Ростислав. Аз съм сигурен, че тук има само приятели на Ростислав, иначе не биха присъствали в тази зала. Всички ние можем да кажем, че имахме щастието да се наречем приятели на този великолепен дух.
Няма да говоря повече. Казвам само тези думи, за да ви въведа в нещо, което искам да прочета. Едно много кратко стихотворение, написано от един великолепен български поет, който живееше преди само няколко години в град Бургас, Николай Искаров. Едно стихотворение, което свързва вечната душа, Анима Мунди, част великолепна, от която беше душата на нашия приятел Ростислав, с Созопол. Ще прочета това стихотворение в оригинал на български език, много е кратко, само три строфи. И на испански език, ако ми позволите, защото тук има неколцина приятели на Ростислав, които не разбират достатъчно български и биха искали да го чуят на език близък до техния. Затова от сега казвам, ще го прочета веднъж на български, след това онези, които вече са го разбрали, моля ви, стихнете и изчакайте да го прочета и за останалите на испански, а вие се наслаждавайте на начина, по който звучи този език. След това ще продължи програмата такава, каквато я четете. Стихотворението на Николай Искаков. И ангели с катифени ногти ще ме вдигнат над свечерения Созопол, над залеза с пясъчните мигли, над залива загадъчен и топъл. А някъде далече сред морето делфините за мене ще заплачат. От самота до ужас ще засвети на мозъка им фосфора в здрача. Ще дойде вятър, ще разпръсне дните и в сенките на старите смокини душата ми на пръсти ще премине под шепота оплашен на звездите. Сега на испански. И ангелес кон униас де терсиопело апенас ме ван а елевар собре Созопол пониенте собре елокасо кон лас пестарес де арена собре ла баия мистериоса и калиенте и мас ая ен арта мар ми вердадера тумба empezará el llanto para mí de los delfines. Por soledad alumbrará en la penumbra el fósforo de sus cerebros vívidos y finos. Vendrá un aire, sembrará los días y en las sombras de higueras viejas debajo del murmullo de estrellas a lo lejos traspasará mi alma de puntillas.
бих искал да кажа две думи преди да седна за пианото. За мен е изключително важно да присъствам тази вечер тук. Преди около 9 години срещнах Ростислав на един конкурс, тъкмо започвах моя творчески път и от тогава той непрекъснато ме подкрепеше. Всяка моя изява присъстваше на много от тях в България и за тази негова подкрепа аз съм вечно благодарен. Всички знаем, че Рости много подкрепеше българската музика, пламенно поддържаше и в негова памет бих искал да изсвиря една от знаковите песни на Владигер, един от ранните му шедьоври, именно Есен на Елеги.
приятели ми се обадиха, че искат да се включат в този концерт, но тъй като искахме да има чиста музика, сега започнахме с бразилска, ще завършим с бразилска музика. Един изключително прекрасен, млад, надежден виолончелист и приятел, доцент Атанас Кръстев, заедно на пианото с Румен Цанов, ще изпълнят бразилска музика, те ще кажат какво. Думи, защо тази идея дойде така спонтанно. Аз изпомням един от последните ми разговори с професор Ростислав Йовчев, беше в академията
и наистина гореше в професията си. Беше изключително талантлив пианист, заразяваше публиката с музиката си. И не само нея, ами и своите колеги, и своите ученици. Да, беше много, много топъл човек, който винаги, когато го видиш, и просто те заразява с усмивката си. Такъв човек, който всичко се личеше в свирането му, чистата му душа и отношенията му към всеки един човек, който просто по някакъв начин така те караше да се чувстваш, че ти ставаше едно мило и топло, когато го видиш. Да, много ще ни липсва.